Колко често децата страдат, защото родителите им са винаги заети, защото тичаме от работа на работа, за да осигурим по-добър живот, а пропускаме най-ценното – времето с тях. Истината е, че децата не искат подаръци, искат нас. Ние в моя екип успяхме да променим това. Извоювахме свободата си, времето си. Работим заедно, пътуваме заедно, развиваме се заедно. На нашите семинари децата са с нас. Те не просто се забавляват. Те растат в среда на знания, на добри примери и вдъхновения. И най-вълнуващото е, че дори 12-13 годишни вече те разбират какво е финансова грамотност, профилактика, свобода и лична отговорност. Те слушат, попиват, споделят. И когато чуеш детето си да казва: „Мамо, аз искам да имам живот като твоя, свободен и смислен“, тогава знаеш, че си на правия път. А ти колко време прекарваш с твоето дете? Може би е време да извоюваш и своята свобода. Присъедини се към нас.